Здравейте, YouTube! Аз съм Станислав Желев и ще играем в сървър на Кръстив, който аз съм админ. Админи са също главният онер е Зомби 01. Другите админи, които са главните, съм аз, брат ми, който се пише Ядок, не си Ядока Бероя и Рок Родер. Ние сме админите, с нас е и Озникус. Кажи ми здрасти, Озникус. Здрасти. Той е на откляване. Той казва, че не иска, но аз ще му направя. Сървър е с камачи, аз в видеото ще дам камачи също долу. Ето слагам аз почвам слагам дъма в честа. Добре. Абе, как не стана, бе? Излягам. Слагам всяко нещо. Да, бе, виж какво се получи. Жоро! Искам да дойдеш при мен. Моля. Елачи. Каква е тая къща? Това къща ли е въобще? Твоето ли? Жора, стой долу и гледай. Жора, стой долу и стой в твоята къща и гледай какво ще изпада. Стрели ли ще има? Да, виж, тя горе ще изстрела. Сега ще заредят и гледай сега бъзна. Аз ще стоя пред тебе, ще баща. Нещо да няма да хвърлят предмети. Да, бе. Жоро, що ли слезе, бе? Това ме ми за някакво. Що му прибав? Не искаш говорим, мън. Мън. Да, мън. Ма друг. Ма не. Ама да. Ма не. Хриско, ние играем в един сървър, дето аз съм админ. Браво. И сега са Жоро. Ти в няколко сървъра си админ. Как се смени хора, ето в коя ръка? И сега са Жоро. Едни мои приятели, Жоро му хвърлям. Аз ще играя CS. Жоро, ти ли харесваш? Аз си без това сега го играя. Жоро, ти ли харесваш ти дам неща? Искаш да направим гъма едно? След 5 минути почваме. Знаеш. Сега енчант трябва да направя. Виж горе, Жоро, виж горе! Виж нагоре бързо! Какво да правиш енчант? Погледни нагоре! Виждам. 20 часа за тебе, 10 си много. Специално за Жора.
Какво да правиш масова такава сълдейска? Отдолу основата с камък ли беше? Да, почва дропване. Чакайте. 3. Жоро, 3, броят 2, 1, почваме. Давай, Дамяне, още бързо давай. Върнете неща за мъжичко. Дай, взимай, Жоро. Бачка, бързо, бачка, бързо. Това е твой момент. Бачка, давайте. Хубаво се го направи да бачка. Дай. Айде. Знаете ли, че това никога не... Браво, Жоро, взимай. Знаете ли, че това никога не свърши? Това ще ми се да е добро. Изтеглих си клонфиша. И разгере. Знаеш колко Браво. ти дава? Знаеш ли колко има неща? Може милиони. Бра, че Аз нямам нищо. нямаш нищо? Не. Какво правиш, бе? Жоро, ела бързо да ти кажа колко горе има, човек. Знаеш колко има горе? И какво да го правя сега? Какъв е този портал, бе? Давайте тука. 3, 2, 1. Какво е това, бе? Има един такъв имам 3 купчета портал. Какво е Жоро, това? виж, хвърлям ти. Еми, това е портал, бе. Нямам място вече. Имаш, трябва да имаш. Нямаш, напълно. Жоро има повече, ха. Кефиш се. Ай, сега, ако ми Не съм кефена и тая вода само. Саша е спърна, бе. Айде. Знаеш защо я направих това? Да може да имаш повече така неща. О, как ги правиш тия портали, бе? Айде, камарите си Бягай, Жоро, изтеглих. бягай, взимай всичко, какво ти пани? Не е лесно, защото няма място в честа вече. Искаш да ти направя? Стаси, ай пред сървъра, изтеглих камач. О, кажи на Жоро да ти обясни. Аз го изтеглих. Аз на Хришко да обяснявам, сериозно. Да, не си добър в тая работа. Да, особено на хора, които разбират като тебе. Много разбирам, да. Ма, О, портал. Не, аз го изключих. Колко пути. Аз го изключих. Айде, вече няма място. Сега, къде отивам често вече? да. Жоро, отдолу ти прави ферма с чести, бе. Дали няма да имаш много? Искаш ли? Какво прави, човек? Какво прави, човек? Влизай, Жоро, влизай. Влизай, бе! Мачка! Ти си много дразни също. Този свят не е ли много плосък? А? Този свят не е ли много плосък? Да, плосък. Знаеш защо? Що? Защото иначе нямаме място, където да намерим. Да, брат, че сега ще почвам да зареждам чисто отделно. Говореше с TNT. Стаси, О, аз ще играя малко и ще ходя да ям. И после играя CS.
Някой да. Ще играеш ли Майнкрафт? Говоря за утре. Кажи, За Валя, утре? кажи да прекратите евента с всичко, защото Жоро се маха. Трябва да се... Чули? Валя, кажи. Какво? Валя, кажи. Какво да... Какво да чуя? Абе, не чекна ти. Валя, чули? Кажи им, че той си Жоро се тръгва, защото трябва да такова. Жоро ще ни затвори за това. Ще играя още малко време, ма какво правите сега? И прати също. Сега ще... Не, Жоро е тука. Ама... Жоро, правим някакъв супер евент, че... Вера, ма, ти казвам супер. Имаше кепки, къде отиде. Тук пусна май да се такова. Някой хвърля си. Антони! Антони хвърля, остави го Антони. Не съм аз, бе! Сега той конфиш да го инсталирам. След 3, 2, 1. Бош! Жоро, Отидох в края. Жоро, Георги, той конфиш да го инсталирам ли? И не, О, много се доставя. Антони! че е прочрена. Стаси. Чакай, сега. И сега как да работи с него? Както се работи с конфиш, вероятно. О, много си просто. Не ти. О, конфиш ще се заяви достъп. И после как да го оправя гласа си? Както искаш. Стаси се телепортирам при тебе. Чакай малко. Ало? Да! Да, иско, не е проблем. Нормалният ти глас. Айо, baby, log settings. И къде да ги оправим тези гласове сега? Какво да кажеш? Къде да ги оправим тези гласове сега? Сега работи и те го пускаем, да не го включи. Където искаш. О, много се. Има си форми за това. И къде са те? В интернет пишеш конфиш как работи и то там много хора. Да, дами и господа, това беше видеото. Много хора. Мен виждам.